Ето я. Пак ти красавица. Сложи и някакъв бел такъв. Нищо, нека малко на етап да си. Ще прежалиме... Не. Една. То фърли това човек, Рака. Не, 100 кила. Я, има Яне. Абе, повече от 50 кила тази риба, човек. Това колко делфин бе. Повече е... Абе, аз виж каква въйца съм служил. Ако ми отдали, има към 400 метра. Трябва да държат двама, да те държат вътре някъде. Не, колегата ти има действително... Мама, и да мина под нея. Сложи някакъв бел воблер. Мине по-долу бел. Аз мога да им сложим те шиманото, ама пак не мога да ги такова. Миналия път се е въртел около 40 минути тук. Викай му на пиро да идват. Значи като самолете, батки, да тръгне, трябва да имаш мултипликатор. Къде е сега долу? Къде е долу? Къде пък видя долу, бе? Човече, тя е там сега, след малко ще дойде пак тук. Вече трябва да е някъде тук. Той има едно закачване там на камъните, да се годят. Няма да ми закачи. Отиде с... Въпек с другата въдица и ми разви някъде за 4 секунди 100 метра. Много се е забавила даже. Това влакно просто ще каже ам. Ще кажеш, това влакно е здраво. Абе, какво е здраво, бе? Флуорокарбон ли е това? Има ли флуорокарбон, да? Има флуорокарбон, тем. Ами няма, брат. Виж къде е. Изотзад. Сега е при коровата му. Спокойно мога да си ходим, вече. Нали? Да. Спокойно мога да си тръгваме. Това вече няма... Сега там се върти пред носа на корова. Сигурно там са нафърляли рибата тия. Не. 50 кила. Това е... Иде! Не, това е сериозна въйца по принцип.